Включваме се директно от офисчето на доктор Провокатор. Офисчето. Преди време говорихме за класическите хранителни добавки на база глюкозамин за поддръжка на ставите. Изследвания, които далечка 69-та са почнали да се правят. Сега искам да ви запозная с съвременните последни изследвания. Научните лаборатории започват усилено изпитания след 2015 година с съставки като куркумин, босфелия, бромелаин, с цел да се изследва влиянието върху възпалителните процеси и да се даде акцент на тях като алтернатива на нестероидните и противовъзпалителни средства, които в медицината могат да се ползват не повече от 7-10 дни, за да се преспазят червата, например. Затова съвременната наука дава акцент на влияние на възпалителните процеси и тук започват масови изпитания с екстракт от куркумин, босфелия и бромелаин. Съставки, които са ключови в системния подход на хранителните добавки на доктор Провокатор. Но има и голямо количество компании в последно време, които комбинират двата класическия и иновативния съвременен метод, където глюкозамин се предлага в съчетание с куркумин и босфелия. Именно такава е и логиката и формулата Flex Complete Joint формула на доктор Провокатор, където чист вегански продукт 1000 мг глюкозамин се комбинира с куркумин и босфелия за оптимална поддръжка и защита на ставите.